Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Сега ще ви покажа рецепта за пюре от боб. Може да я наречем дори базова рецепта, защото аз ще я направя без да слагам подправки. А пък после ще ви кажа какви подправки биха могли да се добавят. Характерно за тази рецепта е, че задушаваме боба на пара. Значи трябва ни бял боб, тенджера, решетка за пара и 20 и няколко часа. Защото още вчера вечерта съм накиснал боба във вода. Няколко пъти съм сменил водата през този ден и така след близо 15, 16 или повече часове боба вече надул се, може и леко да е почнал да покълва. Слагам го в тенджерата и за около един час той се сварява и омеква. И ето го сега пред нас. Слагам го в блендера. От тук нататък всичко е много лесно. Слагам и малко вода, ако трябва после ще добавя повече. Пускам блендера, така хубаво да се смели до кремообразна смес. Бобовото пюре или пастет в варианта му на базово е готово. Сега ще видите. Получава се много гладка и приятна смес. От тук нататък вече тя може да бъде овкусявана по най-различен начин. Виждате, тук има праз, може да му сложим магданоз, копър, лук, чесън, червен пипер, чушка, джоджан, може няколко капки лимон, зависи. Като в случая не е необходимо да се слага някаква мазнина. Достатъчно приятно е и така. Може да се сложи покълнал или запарен лимец. Изобщо с това базово пюре може да съчиним безброй рецепти. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна и да ви бъде полезна. Всичко най-добро и до нови срещи!